Напътствие на Йоан Рилски. 11 октомври 1999 г. 16 часа и 50 минути. Скъпи мои синове и дъщери, приемете благословението напътствие на Йоан Рилски за новия чудотворен път, по който възлизат всички труженици на светлината. Обединете се, скъпи мои, в периода на огненото пришествие. Славянските народи са призовани първи да приемат предреченото. Наистина, огненото кръщение започна. Представителите на тези народи ще имат трудни етапи по пътя на трансмутацията, дадена на хората от петата раса и всички нейни подраси в прехода към шестата раса. Устремявам ви, скъпи мои, към осъзнаване на великия космичен час и съпътстващите го отговорни решения. България и Русия имат еднакви духовни и исторически корени. Представителите на тези страни трябва изцяло да обединят своите духовни програми. Необходимо е те да усвоят из основи духовното наследство на великите учители, което е дадено на общата славянска територия. Ще назова само учителите от най-близко време. Бен Садонов в България, Елена и Николай Рьорих, както и Порфирий Иванов в Русия. Именно тези учители на българския и руския народ са вестители на огнената епоха и на прехода към шестата раса. Днес настъпи космичният час, в който шестата раса ще заяви за своето идване с реални прояви. В близките години тези прояви ще осветят главните етапи по пътя на потенциалните носители на новата раса. Приемете благословението на Йоан Рилски във вашия огнен път, каза Йоан Рилски.